Самотен е човек, когато пълно е със свои и няма с кой да поговори. Самотен е човек, когато в сърцето си обич има, а от срещните сърца са ледена зима. Самотен е човек, когато Бог го търси и обича, а той се крие и се свлича. Защо сме толкова тревожни? Деца на Бога сме, нали? За нищо не съжалявай. Обърни се напред и продължавай. На колене пред Бога ти устоявай. С вяра, надежда, любов ти продължавай и побеждавай.